Аз съм Александра. Аз съм Аниля. И ние ще правим музикална група в Viber. И то само за цветени. Понеже нашата приятелка се тръгна. Няма да снимам с нея, Да. но понеже ние двете сме тук. Между другото, ако не стигнете ни миналите ни 2 клипчета, 4. Не. 1000 понеца аз съм правила доста видео. миналите ни 2, и значи не знаете, че новата ни книга излиза след 4 дни. Чакай. Казахме го миналия, значи след 3 дни. 3 дни. Не се наберехме, нямах виждат хората. Разкарахме я сега. Разкарахме я. И само нещо да кажа. Ние двете не сме сестри. Да, ние сме приятелки. Да. Училищни приятелки. Така в нашата книга ще пише. Нашата книга ще пише. Ние Не познали. в кой клас сме се запознали? И... Здравейте, хора! Алекс, не дей, че го скъсаш. Наистина ли? Вау! Алекс, пристани. Ние... Алекс! Телефона не е твой, само да ти кажа. Не си посмя. Не, Алекс, не дей! Хора, как се виждате, ние сме в училище и тук се лекаем като някакви си. Да. Я сега да хвалим една обускана неделя. Само да се смееш. Няма да те. Страха я, хора. Къде? Ох, ма, тъпо! Ще ме събориш. 4 дни по-късно. Здравейте. 4 дни минаха. Не са минали, я не може гухти така. Хора, може да направим фен среща. Ние В ще... Габрово. В Габрово. На шадраваните на стената. Не, сериозно. В шедрованите, На шадраваните. в неделя, В 1 часа. в 1 час. В 3 ще е свършил. Това ще свърши в 3 най-малко. Ако има близки, приятели, Който иска да дойде. абе, я малко. Ние ще подписваме Кейниски. Кейниски точно няма да се издаде. О, да, още не се Книгата ще подписваме. Да. И който иска автограф от нас, може да отиде и да се вземе. Да. Чао! Не спирай! О! Това е от нас.